not saying I'm not sorry. Just looking for another you. It's not getting any better. But what can I do when there's something wrong? When we keep holding on to the best days. I'm not saying I'm not sorry. Just looking for another you. Looking for another you. Just looking for another you. Another you. Looking for another you. Ей така, часът е 12:05 вечерта. Реших да покарам днес и нося в раницата 2 бутилки по литър и половина и ще ги скрия някъде по път за Бургас. Идеята е, като идвам сега след 20 и няколко часа, в петък сутрин рано да направя маратон до тук, да имам 2 кашета вода някъде по пътя, като ще ги предвидя да бъдат някъде около, може би, кой километър да ги предвидя? Някъде трябва. Така, новите изчисления показват, че 2 бутилки, за да са равни разстоянията, трябва да ги сложа на около 8,5 км, което горе-долу е 8,5, което е малко след излизане от Сарафово, посока Бургас Поморие. После 16 км и половина или 17, после 20, какво се пая, 26 7, после 30, 35 и 42. Добре, значи едното ще е тук на излизане от Поморие, другото е на входа на Сарафово, 2 бутилки вода и така горе-долу на около 8 км и половина ще имам достъп до вода по 750 мл на всяко минаване, което е супер. Общо 3 литра. Добре, измислих го. Газ! Така, я видим, тук по тия дъскчета ми изглежда доста добре. Водата, прича на буклуко далеко. Ще я вкарам такова за дървета. Абсолютно не се вижда. Супер завряно е. Така, намирам се на изхода на Сарафово, местността Лахана. Тук намерих една шахта, която е доста добър ориентир. Тук да си пътя водата точно до шахтата. Отдолу, запомни, Павлинчо, къде оставаш. И така, добре. Отивам до Поморие. На 2 места съм си сложил вода, 2 бутилки по литър и половина, като на всяко минаване ще използвам половината. Така реално имам 4 места, на които да си налея вода. Докато се върна, трябва да се направя към 38 км, може би, за да стигна пак на капаните, и останалите 4 км ще ги вратна до пристанището през моста и обратно. Реших да го направя така маршрута, защото за да се стигне максимално бързо на самото състезание, като пристигнем с колелетата, да можем максимално бързо да стигнем до моста в Поморие, защото залезите в Поморие са изключително красиви и искам да може да се хване залеза в Поморие. И в последствие, като се върне тук, последните 4 км са парадни в морската алея в Бургас. То ще е късно вечер, няма да има много хора. Нали, поне при мен ще е късно вечер, може би 12, след 12 часа.
И реално погледнато пък другите, ако някой ги чака тук в Бургас, ще може да ги песне в последните километри, да бъде по-весело, по-социално, по-готино. Това са ми основните мотиви да го направя. И така. Маратонките малко ме притесняват. Това са Asics. Купих си ги за маратон Бургас, обаче много тесни ми се струват и според мен пак ще ми паднат ногтите от това бягане. Най-вероятно ще има последното дълго бягане на тия маратонки и ще купувам някакви по-широки. Добре, имам притеснение. Спал съм 4 часа. Още взето добре се чувствам. Да видим. Днеска бързането ще е предимно не защото гоня някакво време, ще гледам да стоя в зона 2 през цялото време, но по-скоро в 9 часа трябва да съм на работа, така че имам така крайен срок 8:30. А сега е 4:16, не. 8:30 няма да мога. 8:45 да кажем. 4 часа и половина да го направя. Бих бил много щастлив. Най-вероятно и това няма да се получи, защото за почивки, води и разни други. Да видим. Айде. Направо почвам да бягам. На часовника кой ще включим? Кой ще включи часовника? Exit Sleep. Така. Recovery ми казва да правя. Айде. Добре. И ми газ. Колко тръгнах? Точно 4 часа и 17. Енергията ще се осигурява от 200 грама на цепи. На прах в един мек фласк. Тук имам още един мек фласк в мене, където ще се пълня малко на цепини водата, която съм си оставил. 200 грама на цепин трябва да ми стигне и да видим какво ще стане. Що се задъхвам? Защото е бързо. Нямам гелове, нямам нищо друго в мене. Само аз всъщност имам 2 гела, съм си вземал. Ако работата загрупее, едно кофеинче, което със сигурност ще взема още на помори. 200 мг. И това е. Айде. Давай. Мръсна жега още от самото начало. Не знам колко път ще хвърля водите. От една страна не е окей. От друга страна пък тренирам топлинно, смисъл десенсибилизация на топло. Така че ще го приемам от хубавата страна. Над 25 градуса и то до морето нищо не помръдва. Не знам. Ще се страда. За какво държа да направя бягането? Защото знам, че е трудно и така искам да ми остане в съзнанието, че е трудно. Да мога психически да съм готов. Да ми е много трудно. И когато човек психически се подготви, да му е много трудно, някакси по-леко ги приема. А пък иначе, като не го е правил и някакси съзнанието му винаги е по-оптимистично от реалността. И взима някакви психологически гради, защото си е представил нещата по-бързо, по-лесно. Така че винаги има смисъл малко да удариш гредата, да се свалиш на земята, да бъдеш малко по-смирен, а за целта трябва да се пострада. То няма и кой знае каква нужда от челник, съвсем спокойно мога да
Бягам на луна. Красота! Красота! Да, ще бягам без челник, защото е по-красиво. Брутално горещо. Добре. Държа много висок пулс над 145. Не ми е тежко. Добре ми е. Остават 37 км. Така, този челник вече въобще не ми трябва. Наближавам 8 км и 6. Да видим дали водата ми е тук. Тази вода със сигурност ми е много нужна, защото... Я да видим. Тук ли си? Yes! Слънцето, гледайте как са обърнали към слънцето. Красота! Километър 14. Влизам в Поморие. Слънцето трябва да изгрее вече, обаче нямам видимост към него. Не знам, може би на моста ще го видя, чак. Ще има. Еха! Красота! Ей го бе! Нарочно минах от тук, за да мога да видя изгрева. Ето го! 5.46, 15 км. Водата е зад ония дървета, но аз след 6-7 км пак съм тук. Имам достатъчно вода и нацепен, така че продължавам напред. Така, километър 16, час 35. Моста се вижда вече. Почти 18 км. Малко остана. Поморие. Добре. 18,5 км. Час 50 минути. 6 часа и 7 минути. Още имам вода и ще я застоявам. Слънчо още не се е показва. Тегавината те първа започва. Дзън. Ами, няма какво да правя тук. Така че е газ. Но обратно. Там има чешмичка. Обаче аз така или иначе трябва да си взема бутилката, за да не правя буклук. 22 км. Така, да видим дали ще оцеля. Ето я бе! Имам още едно зареждане Сарафово. Има още върху какво да работя за честотата на зареждане, но за пръв път ми още нямам разработена
система. Добре, поне че имам вода в изобилие. Кошчета. Късмет. Добре. Остана ми една доза за Сарафово. Така. Така, буклука. И let's go! Така, 29 км, 2 часа и 54 минути. Стигам до последния подкрепителен пункт. Опа! Добре. Тази бутилка. Там има контейнер, супер. Сега. Философски мисли вземат. Още на Поморие чувствах много сериозна болка в пръстите, защото са ми тесни обувките. Обаче тялото се адаптира и болката се притъпява. Със сигурност щетите стават все по-големи, но болката се притъпява. Философията казва, че ако ти е гадно, с времето свикваш. Но този процес работи в двете посоки. Ако ти е готино, също свикваш. Ако обичаш, също свикваш. Ако мразиш, също свикваш. Така че със всичко се свиква, за добро или лошо. Та такива философски глупости са ми главата. Ставам все по-добър с наливането на сапин. Вече почти не разливам. Добре. Зеро отпадък. Така. Ето го е градският транспорт. Ако случайно сгънеш, винаги можеш да станеш автобуса. 33 км. Вече мога да се изпържа. Няма за къде да се пазя. Газ. Добре. 34,5. 3 часа и 30 тук. Добре. 37,16. 3 часа и 45 минути. Значи 37,20. Колко остават? Чай ги сметна. Не мога. Така. Обърнах току-що 39,5. 4 часа. Има шанс да под 4,15. Ще се напъна. Боли. Много боли. Ужас. Още 2,200. Газ! Така. Готов съм. 4 часа и 14 минути. Така се изпържих. Че сега се чудя как ще бъде на работа. Добре, си поемам въздух и по път за работа ще направя някаква равносметка, че сега съм много дроб. Парадоксално не мога да ходя, много ме болят глезените, но като бягам няма проблем. Така че... Емче, ко става? Добре, тръгнах за работа. Пръстите ми са на салата. На салата. Ръцете са ми тесни и направо ги изхвърлям. Не знам, за 3 Legend трябва да взема нещо по-свясно, защото това ще се щупи.
взема нещо по-широко. Това не е човешко. От Поморие знаех, че ще имам много сериозни пръшки. Тя болката поотмина малко, не я усещах, защото болеше всичко друго по-силно. Но нали, тялото може да усеща само един вид болка и другите ги игнорира. И сега като мина всичко останало и останаха пръстите. Какво да кажа? На салата съм. Притеснен съм как ще направя еранманяка, особено аз днеска на свежо едва го вземах този маратон. Представям се след полуезденето, след плуването за какво ще въпрос. Ама отиваме на 9 и какво стане. Днеска също е чудно как ще го изкарам. Важното е, че успях да отида на работа на време.